Здравейте отново, драги зрители! Вие сте с втората част на предаването Чист живот. Днешната тема е последици на употребата върху здравето и при мен на гости е доктор Николай Калайджиев, който е невролог и с него си говорим за последиците на употребата върху нервната система. В първата част на предаването застегнахме така основните въпроси. Нещо, което е важно да уточним за зрителите е за употребата на така разпространената марихуана и всъщност как тя се отразява на когнитивните функции и мозъчната активност. Тук знам, че има доста митове по този въпрос, но да чуем и вашата гледна точка. Точно така. Марихуаната, за съжаление, е един от най-често използваните наркотични вещества и наистина митовете са безкрайно много. Това е, че лекува всичко. Интересен факт, че това не е така. Това е наркотик, който има своите тежки осложнения след хронична употреба. И това пак подчертавам, тя не е безопасна. Защото не са редки психозите, не са редки осложненията, най-вече във висшите функции на мозъка, т.е. върху когницията. Много често в последствие се вижда спад в интелекта, спад в мисловната дейност и съответно се появява деменция. Предстоят изследвания върху тази тема, но се залагам, че частотата на деменции при хора, злоупотребяващи с марихуана, ще е много висока. Психозата ли е най-честата последица от злоупотреба на марихуана? Да. Защото нашите наблюдения също са такива и пак се връщаме на илюзиите на зависимостта. И от пациенти съм чувала доста често, нали, марихуаната, след като е растение, не би следвало да бъде толкова вредна. А също така, злоупотребата с марихуана, първо, че пристрастяването става много бързо към марихуаната и наистина там злоупотребата е в доста големи количества на доста чести интервали. Да. Добре, а какви терапии се предлагат за лечение на неврологични проблеми, свързани с зависимости? Първото най-важно нещо е да се спре алкохолната консумация. Това е крайъгълният камък. И оттам нататък вече започват изследванията върху самите пациенти. Тоест трябва да се оцени периферната нервна система, централната нервна система и да се започне терапия с витамини от група Б. Най-вече B1 и B12. Терапия с витамин Б. Стъпка номер едно и основна за терапията – пълно въздържание. Точно така. Никакъв вид терапия, това е хубаво да го подчертаем, никакъв вид терапия няма как да бъде съвместима с какъвто и каквато и да била употреба. Добре, искам и се да обърнем сега с вас внимание върху една тема, която напоследък става все по-нашумяла, все по-актуална сред употребяващите. Това е темата за райския газ. Какви са вашите наблюдения върху пациенти с употреба на райски газ? Да тръгнем от там. За съжаление, това е масово. Във всяка една дискотека се използва райски газ. И друг тип заведения също, не само. И други заведения, точно така, но като цяло в нощните заведения масово се използва райски газ. И съществува един мит, че това е нещо безвредно, но това далеч не е така, защото от няколко години неврологичните клиники се напълниха с пациенти с тежки увреждания на нервната система вследствие на райския газ. Като най-често те идват на клъстери, групички по 5, по 6 човека, които са се забавлявали няколко дни и са вдишвали райски газ и на 4-5 ден идват с изключително тежки увреждания, най-често са на колички дори. Защото този газ
предизвиква намаляване, и то много рязко намаляване на нивата на витамин B12. А то е другият много важен витамин за правилното функциониране на нервната система. И вследствие на това настъпва дегенерация на гръбначният мозък, на по-точно части от гръбначният мозък. Нарича се със сложното име по-остра комбинирана дегенерация на гръбначният мозък. По тези пътища мозъка получава информация за фината чувствителност на крайниците и информация за тяхното положение в пространството. А това е важно, за да може човек да ходи. Тоест мозъкът трябва да знае къде са краката, за да може да се направи някаква стъпка все пак. Интересното е, че когато приемем такъв пациент и му направим ядрено-магнитен резонанс, виждаме изменения в гръбначният мозък, много близки до тези на множествената склероза. Разликата е там, че лезиите при крайския газ са много по-големи, отколкото са при МС. Но това е увреждането само на гръбначният мозък. Крайския газ не уврежда само гръбначния мозък, но централната нервна система, т.е. главния мозък и периферните нерви. Витамин B12 причинява и тежка полиневропатия, т.е. освен, че т.е. походката е затруднена при тези пациенти не само заради това, че мозъка не знае къде са краката, но и заради това, че се засягат нервите, които трябва да предадат импулса към мускулите. Това, че имат изтърпвания и така нататък, това е най-лекият симптом. И много често водещото е именно мускулната слабост. И поред тази причина, пак казвам, повечето пациенти при нас идват или на инвалидна количка, или с патерици, просто защото не могат да направят самостоятелна походка. Това е вече доста така крайна фаза. Ами да, да, това е след употреба. Това е така, затова е толкова болна тази тема, защото лесно се намира райски газ, съществуват митове, че е безопасен. Този мит идва от това, че се използва в анестезиологията и може би, щом го използват лекари, значи не е чак толкова, чувало съм и такива теории. Да, но там е дозиран. Естествено и е под лекарски контрол. И е еднократно. И е съобразен с килограми, ръст, общо състояние на организма точно и така нататък. Точно така. И той, доколкото знам, мисля, че не е, има някакво съотношение с кислород и не е така, както така е в дискотеката точно в балона, е. Не е същото. Абсолютно сте права и, за съжаление, лятото не са редки пациентите с тежка увреда на нервната система. Понеже витамин B12 също е необходим и на главния мозък, има описани случаи на деменция дори, има описани случаи на Паркинсонов синдром, има описани случаи още на малко мозъчни атаксии. Отново след употреба на райски газ. Да, точно така. На млади хора. На млади хора, като значи, говорим тук за хора, които са между 18 и 22 години. Това са най-често срещаната възрастова група при нас с увреда от райски газ. Това, което по-стряскащо звучи, това, което казахте, че идват на групички и това е след, примерно, употреба от 4-5 дни. Тоест, може ли човек да се докара до такова състояние от еднократна злоупотреба, нали? Казваме. Ако диша един балон, шанса да му се случи нещо лошо е малък. Въпреки това, не трябва да се опитва, защото знаете, че първото довежда до второ, второто до трето и така тръгват нещата. Но говорим вече за по-сериозна злоупотреба няколко дни. Няколко дни. Ако преди това дори не е да, няма употреба, така. Пак може да се стигне до такова състояние, за което разказвате. Точно така. И сега сме в период на такъв клъстер след баловете. След баловете, след изпращания. Хората употребяват, за съжаление, масово
масово райски газ и на практика липсва контрол. Човек много лесно може да се здобие с големи флакони райски газ. Да. Казахте, че вследствие на употреба на райски газ последиците се развиват много по-бързо от колкото при злоупотреба на алкохол или други наркотични вещества. На какво се дължи това? Да? Дължи се на това, че много рязко пада нивото на витамин B12. През последните години виждаме научни публикации дори на остро протичащи полиневропатии, подобни на един синдром, нарича се синдром на Гилен-Баре. Тоест, полиневропатията толкова бързо възниква. Тя е толкова остра, толкова тежка, че може да достигне дори до дихателните мускули и съответно да се спре дишането. И тогава се налага вече интубиране. Много бързо се развива. Много бързо. И има такива случаи, докладвани са вече. За щастие, ние не сме ги виждали все още, но понеже потребата е масово, не е изключена да станем свидетели на такива тежки състояния. Вашата експертна гледна точка за комбинацията алкохол и райски газ. Питам ви, защото именно употребата на райски газ, която е предимно в нощните заведения и дискотеките, обикновено тя не е самостоятелна. Винаги е придружена с нещо друго и най-честия случай с алкохол. Какво се случва с организма тогава? Това не само с алкохол, но сме виждали и с наркотични вещества. Алкохол в комбинация с наркотично вещество. Наркотично вещество, дали ще е кокаин, витамин или няма значение друго. И райски газ. Ами вижте, това е един голям невротоксичен коктейл. Така да го наречем. Който, за съжаление, до нищо добро няма да доведе. Не искам и да си представям, ако в продължение на някакъв период човек прибягва до такава комбинация. Нали, наистина колко бързо може да се развият всичките тези последици. Колко често, какъв процент от вашите пациенти в тези състояния идват поради употреба на райски газ? Имате ли някакво процентно съотношение, което може да кажете? Последните години пациентите с увреда от райски газ се пациентите са почти толкова, колкото и от увредата на алкохол. Тоест вече райски газ. Не са редки пациентите. Да, много е важно и аз затова наблягам, искам това да можем, ако можем така повече гласно да дадем, защото наистина ми прави впечатление как по-голямата част от хората доста неглижират темата с райския газ. Сега, друг е въпросът, че райския газ беше легален до едно време, след това още стана нелегален, пък се оказа, че дори нелегален пак свободно може да се купи от магазин за алкохол и цигари, дори да бъде поръчен в интернет, което е безумно и съвсем свободно си се продава в заведенията. И, нали, в тая насока не се прави нищо. И оттам съответно идва и самите младежи, те са с малко по-склонни, те са малко по-склонни да неглижират ситуацията. Липсва житейският опит, а все още. Да. Защото човек, колкото повече остарява, толкова повече има едни инхибиторни механизми върху поведение. И, нали, особено такива механизми, които са насочени към вредностите. Да. Ние в клиниката също имаме случаи на пациенти, които идват при нас заради употребата само единствено на райски газ. Тоест, вие го обяснихте от гледна точка на физическото здраве, но като зависимост към райския газ, също аз мога да кажа, че тя е една от най-страшните зависимости, защото се развива много бързо и там наистина доста
често се стига до прекаляване в такива размери, че се докарва до такива състояния, до които разказахте вие. И все пак ми се иска да си поговорим малко и за възстановяването пък. Възстановяването много зависи до каква степен е увреждането. Ми е самата увреда. Ако вредата е лека, възстановяването може да е напълно. С правилната терапия, с съответно спиране на мразкия газ, възстановяването ще е напълно. Как различавате лека и тежка увреда? Защото за драгия зрител... Симптоматиката най-вече. Ако в клиниката постъпи пациент, който е само с изтърпвания, с лека мускулна слабост, леко залитане, с правилната терапия ще се възстанови напълно. Но ако пристигне на количка вече, ако е инвализиран тежко, въпреки терапията, възстановяването няма да е напълно. Тоест, това са пациенти, които никога повече няма да могат да тичат както са тичали преди да настъпят тези неща. Ще се изморяват много по-често, много по-лесно. Няма да могат дълго време да стоят прави дори. И пак казвам, това е вреда на цялата нервна система. Тоест, не е изключено след години да видим едни интересни данни, че деменциите са по-чести при такива пациенти. Тоест, дори след дълга неупотреба, пак може да има последици от... Това са просто хипотези, ще видим след 20 години. Да, наистина те първо предстои да видим. Колко дълъг може да бъде периода на възстановяване? Относителен. Пак много зависи. Има някои хора, които много по-бързо се правят, други много бавно. В повечето случаи отнема няколко месеца. Месеци. Аз съм чувала даже и за до година. Говоря също, за не толкова тежко болните пациенти. Тежко болните пациенти. Възстановяването е малко несигурно. Какво включва това възстановяване? Разбира се, тук също слагаме на първо място абсолютно пълно въздържание. След това терапия, за която споменахте, с така важния витамин Б, друго какво трябва да предприеме пациента, за да подпомогне своето възстановяване? Това са най-важните неща. Първо да спре да използва този газ, да приема или алкохол, разбира се. Да се предпишат витамини в правилната доза и пълноценно хранене. Защото все пак пълноценното хранене е нещо много важно, за да може организма много по-бързо да се възстанови след тези изменения. Вие имате ли случай на напълно възстановен пациент? Имаме, разбира се, да. Да. Колко време отне тогава това пълно възстановяване? Отнема. Имаме много такива болни, които са всъщност напълно възстановени, и отнема около 2-3-4 месеца. Пак казвам, много зависи. Много трудно може да поставим пациентите в някаква рамка, шаблон. Да, разбира се, всеки случай е строго индивидуален. Добре. За финал, какво може да кажете на нашите зрители относно употребата, злоупотребата на психоактивни вещества? Това, което мога да кажа, е, че човек трябва да пази своето здраве, защото това е най-ценното, което притежаваме ние. За съжаление, разбираме, че е ценно, когато вече го няма. Така че да го ценим, докато го има. И при първа възможност да си обръщате внимание. Докато е колкото по-рано, толкова по-добре. Много ви благодаря. Разговорът беше изключително интересен и надявам се да сме били полезни на нашите зрители. Драги зрители, аз съм Наталия Илиева. Вие бяхте с предаването Чист живот. Ще се видим с вас следващия петък.